Principal Plus. Не случайно фермерите го наричат косачката. Възползвайте се от комплексно хербицидно решение за пълен контрол на житните и широколистни плевели с Principal Plus. Principal Plus контролира всички икономически важни плевели, включително и трудно контролируеми с едно третиране. Не е нужно да се смесва с друг хербицид за разширяване спектъра на действие, подходящ за технология без приложение на почвен хербицид. С широк прозорец и гъвкавост на приложение, от 2 до 6 лист на царевицата в доза 44 грама на декар. Principal Plus. Едно третиране е достатъчно за пълен контрол през цялата вегетация.